Ваксинация започна в края на декември месец миналата година. Тече много бавно. България продължава да е на дъното на държавите с най-нисък процент имунизационно покритие. В този ред на мисли обаче пък ние хвърляме надежди или поглед към евентуална българска ваксина, която да влезе в употреба. Дали ще има българска ваксина срещу COVID-19? Това питаме сега следващият ни събеседник, професор Пенка Петрова, която е при нас. Добро утро! Добро утро! Нашите сънародници не трябва да чакат готов препарат от българските учени, тъй като още от миналата година ни обяснихме, че всички необходими клинични изпитвания на ваксина се извършват от фармацевтични гиганти, обикновено. Затова за мен е изненадващо, че населението ни няма доверие към такива ваксини, като Pfizer, Moderna и така натам, AstraZeneca, при положение, че те са изследвани срещу огромен брой от населението, от всякакви етнически групи по всички континенти и вече е доказано не само, че те са ефективни срещу първоначалния коронавирус, но до голяма степен и срещу всички негови нововъзникнали варианти. За да няма недоразумение, нека да изчистим този въпрос. Професор Андрей Чорбанов, пак от Българска академия на науките, от Департамента по имунология, казва, че на 5 октомври ще бъде представена българска ваксина. Вие ни казвате нещо друго, да не чакаме. Коя е истината? Получи се недоразумение. Професор Чорбанов, може би защо който е политик, не довърши изречението си. Той ще представи ваксината на конгрес по ваксинология, световен конгрес по ваксинология. Ще изнесе един доклад, на който форум ще представи своята идея и докъде са стигнали в момента. Разработването на ваксината върви по план. Вече завършва проекта с Институт Пастьор. Добре върви работата и с фонд научни изследвания. Всичко върви както трябва. Всъщност, като научни резултати са постигнати доста неща, но флакон с ваксина не можем да представим. Е тогава защо говорим за представяне? Това техническа, езикова, лингвистична грешка ли е? Какво е въобще? Докъде сме стигнали? Разработва се ваксината. Има прототип и даже два прототипа. Има две различни разработки, но не са тествани на хора и все още вървят и експериментите с мишки. Да не се получи ситуация, в която пандемията отшумява, пък ние тогава сме готови с българска ваксина. Има ли такава опасност? Като научна разработка ние ще си я завършим и тя ще бъде успешна, но българска ваксина, след като фирми не се ангажират, няма да има. В какви срокове виждате завършването на тази разработка? Ако няма да е на 5 октомври официалното представяне, то кога? Може би след година, когато отчитаме проекта с фонд научни изследвания, ще бъде готов и втория прототип. С какво тя е по-различна, за да сложим точка на тази българска ваксина и да минем по другите също толкова актуални и важни теми? Ако не бъркам, някъде се появи информация, че ще е под формата на спрей, а не инжекция. Да, разработва се под формата на инжекция, под формата на спрей, но още не е ясно дали ще има ревакцинация, колко дозова ще бъде. Изобщо всичко това е в ход на изследване. А новото при нея е, че е протеинова, мултиепитопна, т.е. би действала срещу различни варианти и срещу нововъзникващи коронавируси. В този смисъл, всяко научно знание, което е получено в тази област, е полезно, защото това няма да е последната пандемия в света. Да се надяваме, че при следваща пандемия ние ще сме толкова напред, колкото фирмите Moderna и Pfizer. Казахме за това, че нисък процента на вакцинирани у нас. За съжаление, намираме се на дъното на класациите в Европа. Поглеждаме към актуалните данни заедно с вас от един информационен портал и какво виждаме. 2536 нови случаи, но обръщам ви внимание, професор Петрова, 149 починали само в рамките на едно денонощие. Тревожат ли ви тези данни? Данните са изключително безпокоителни. Ние на седмична база сме над 70 души на ден, починали от COVID-19. Вече би трябвало да сме достатъчно уверени, че това е смъртоносно заболяване. И в България, независимо, че нямаме толкова много заразени, имаме изключително висока смъртност. Това трябва вече да покаже, че задължително трябва да се вакцинират всички, които все още се колебаят. Дайте примери с държави, които са успели и някакси са излезли от оковите на COVID-пандемията, които са постигнали високо вакцинационно покритие и в момента там мерките са много по-свободни и смъртността не е такава.
в България? Смъртността в цяла Европа никъде не е такава като в България. Ние бележим рекордни стойности, 5 пъти по-висока смъртност, например, от Израел. В момента няколко пъти по-висока смъртност от Германия при толкова по-голямо население на Германия. В Европа навсякъде вакцинационното покритие е високо. Най-високо е в Португалия, в Норвегия, в Дания. И в две от тия страни мерките вече са отхлабени. В Норвегия вече не спазват никакви противоепидемични мерки, защото населението е вакцинирано. В Дания над 70%. Оказва се, че не е необходимо цялото население до последния човек да бъде вакцинирано, за да се свалят мерките. Достатъчно е да се създаде този щит, такъв имунитет, който е обществен, достатъчно силен, за да се запазят рисковите групи. Като говорите за имунитета, нещо важно. Хората се вълнуват, особено тези, които са преминали през COVID-19 и са изградили някакъв имунитет. Кога и дали да слагат ваксина? Примерно, ако го направят 3-4 месеца след преболедуване, добре ли е, крие ли някаква опасност това? Трябва да се изчакат повече месеци. Експертите съветват 6-8 месеца след преболедуване да се ваксинират. Защо трябва да се ваксинират след преболедуване? Не защото са изгубили напълно имунитета си, а защото възникват нови варианти. И през 2022 година всички фирми, които произвеждат РНК-ови ваксини, ще актуализират своите ваксини. Те ще бъдат вече насочени и срещу Делта варианта с по-голяма ефективност. Какво обаче хората да направят? Просто да чакат да мине технологично този период, да минат тези месеци или все пак да направят някакви изследвания, да видят за антитела или теклетъчен имунитет? Добре, да се направят и изследвания, но тъй или иначе ваксината няма да им навреди по никакъв начин, ако се изчака достатъчен период. Все още остава неясен въпрос. Вчера говорихме с доцент Ангел Кунчев, колко дълго ни пазят тези ваксини. Включително сега се очаква и удължаване на срока на така наречените зелени паспорти и сертификати. В какъв срок се очаква да бъде удължен и с колко според вас? Производителите на Pfizer заявиха, че 20 седмици тяхната ваксина е напълно ефективна срещу тежко боледуване, срещу хоспитализация и срещу смърт. Така че над година и половина можем да разчитаме на защита от ваксината. Благодарим ви, професор Пенка Петрова, гост на тази сутрин.